Здравейте! Ще ви запозная с популярния сайт Forex Factory, който предоставя икономически календар, новини и форуми за трейдери. Той е изключително полезен за проследяване на важни икономически събития, които могат да повлияят на финансовите пазари. Сайтът Forex Factory показва предстоящите икономически събития и техния потенциален ефект върху пазарите. Предоставя актуална информация за важни икономически и политически събития. В сайта ще откриете форуми, в които има възможност за дискусии и обмен на идеи с други трейдери. Календарът показва предстоящите икономически събития, като ги групира по финансови активи и по важност. Събитията са маркирани с различни цветове, в зависимост от тяхната важност – червен цвят, оранжев или жълт цвят. Най-важните събития се отбелязват с червен цвят, както виждате ето тук. Всяко събитие включва информация за предходните стойности в тази колона Previous, прогнозните стойности Forecast, това са прогнозните стойности, предишните стойности и реалните стойности, които се появяват в часа на настъпване на събитието или новината. Това е календарът, чрез който може да настройвате за какъв период от време да ви бъдат визуализирани новините. Може да търсите по определена новина или събитие. Най-важните месечни новини са Manufacturing Purchasing Managers Index, PMI, което е индекс на производствените поръчки. Излиза първият работен ден на всеки месец. PMI измерва здравето на производствения сектор и е водещ индикатор за икономическата активност. Стойност над 50 показва разширяване на сектора, което може да укрепи валутата. Друга важна месечна новина е ISM Manufacturing Index. Това е индекс на производствения сектор. Излиза първият работен ден на всеки месец. Този индекс показва здравето на производствения сектор в САЩ и е важен индикатор за икономическата активност. И тук стойност над 50 показва разширяване на сектора, което може да укрепи щатския долар. Non-Farm Payrolls, NFP. Това са данните за заетостта извън селското стопанство. Излизат първият петък на всеки месец. Това е един от най-важните икономически показатели за здравето на икономиката на САЩ. Показва броя на новите работни места, създадени извън селското стопанство. Силният отчет може да доведе до укрепване на щатския долар, докато слабият отчет може да го отслаби. Unemployment Rate – ниво на безработица. Тази новина излиза първият петък на всеки месец, заедно с NFP. Нивото на безработица е ключов показател за здравето на икономиката. Ниското ниво на безработица може да доведе до укрепване на валутата, докато високото ниво може да я отслаби. Следващата важна новина е Trade Balance или търговския баланс. Той излиза обикновено в средата на всеки месец. Търговският баланс показва разликата между износа и вноса на дадена страна. Положителен търговски баланс може да доведе до укрепване на валутата, докато отрицателен търговски баланс може да я отслаби. Следващата новина е Consumer Price Index, CPI, индекс на потребителските цени. Излиза около 10-15 число на всеки месец. CPI измерва инфлацията на потребителските цени и е ключов показател за политиката на централните банки. Високата инфлация може да доведе до повишаване на лихвените проценти, което може да укрепи валутата. Retail Sales или индекс на търговията на дребно. Новината за този индекс излиза между 12 и 15 число на всеки месец.
Този индекс показва потребителското доверие и разходите, което е важно за икономическия растеж. Силният отчет може да доведе до укрепване на валутата, докато слабият отчет може да я отслаби. Federal Reserve Interest Rate Decision. Решение на Федералният резерв за лихвените проценти. Излиза 8 пъти годишно на предварително определени дати. Решението за лихвените проценти на Федералният резерв има огромно влияние върху валутните пазари. Повишаването на лихвените проценти обикновено води до укрепване на щатския долар, докато намаляването им може да го отслаби. Следващата новина засяга European Central Bank Interest Rate Decision или решението на Европейската централна банка за лихвените проценти. Тази новина излиза 8 пъти годишно на предварително определени дати. Тя има голямо влияние върху еврото. Повишаването на лихвените проценти обикновено води до укрепване на еврото, докато намаляването им може да го отслаби. Gross Domestic Product GDP – брутен вътрешен продукт. Новината излиза в края на всеки месец за предходния 3-месечен период. Брутният вътрешен продукт измерва общия икономически растеж на дадена страна. Силният растеж на брутния вътрешен продукт може да доведе до укрепване на валутата, докато слабият растеж може да отслаби. Дадена новина може да анализирате, като преди събитието проверите прогнозите и предходните стойности. След публикуването на данните, наблюдавайте как пазарът реагира. Оценете как новините ще повлияят на пазарите в дългосрочен план. Може да се абонирате за определена новина, която ви интересува и да получите известие или напомняне за въпросната новина. За тази цел може да кликнете ето тук. Виждате, че иконката се промени и сега вече аз съм абониран и ще получа известие за тази новина. Ако кликна още веднъж с левия бутон върху тази иконка, ми излиза този прозорец, който ме уведомява, че ще бъда уведомен за новината 1 час по-рано, 10 минути по-рано и в момента на излизане на новината. Като ще получа имейл и съобщение на браузъра. Ако искам да се отпиша и да не получавам известие за въпросната новина, кликам ето тук на Unsubscribe. И виждате, че иконата отново се промени и аз вече няма да получа известие за тази новина. Forex Factory предлага всички необходими инструменти за успешен анализ на новини. Следенето на важните месечни и годишни новини ви помага да вземете по-информирани решения.